Кадер спечели отново служител на месеца и този път обаче я предизвикахме да познае един от нашите автомобили. Предполагам, както знаеш от другите ни видеа, нямаш право да пипаш емблемите отпред и отзад и волана вътре. Готова ли си? Мисля, че да. Добре, 3, 2, 1, старт! Давай! Може това е да нещо говориш през това голямо. време какво усещаш. Добре, голямо е. Багажника, Добре, С точно така. стачката? Да. врата отстрани. Я да видим сега Прозорец. дали ще намериш вратата. Това е някой от това, мини което- вановете, обаче дали е 7 местния, така де 8 местния или 9 местния, нямам представа. Мога ли да броя дялките? Можеш. Майко. Така. Натам обаче ме е страх да ходя вече. Да видим дали ще си получиш грамотата или ще остане при мен. И тук едно място ли има само? Не знам. Това Как мислиш? Къде е лоста? Това е, предполагам, Форд Торнио 8-местен автомат. Можеш да махнеш превръзката и да видим дали си познала. Браво, ами честито, поздравления. Отново служител на месеца през един месец, нали Да. така се случи. Пожелаваме ти и така да показваш успехи както и във фирмата, така и в личен план. Много ви благодаря.